Здравейте! Искам днес да ви запозная с една супер вкусна и нетрадиционна туршия от тиквички. Тя има и много специално име. 10 скелитки, защото се прави с 10 скелитки чесън. И с 3 кг тиквички, с много копър, олио, оцет, сол и захар. Това е всичко. Много съм щастлив, защото този майче се водеше плод, въпреки че го наричаме зеленчук. Няма да се фокусирам върху това. Дава много добра реколта. На шега сложих в двора 4 корена. Всеки ден бера тиквички. Вече си казвам какво да ги правя. И се сетих, че в нашия прекрасен Златоград ми показаха тази рецепта. Родопския вариант на царската туршия, да го наречем така. А тези плодородни тиквички ми ги подариха от разсадника в село Крушовица, Мизия. И цялото лято томати, краставици, така че ако имате път натам, отбийте се, със сигурност няма да ви подведат. Но време е сега да ви покажа рецепта, защото съм сигурен, че ще бъдете заинтригувани. Трябва 2-4 часа. Не защото е толкова работата, а просто има процеси, които трябва да се спазят. Измивам много добре тиквичките. И след като ги измия, трябва да ги нарежа. Хубаво е да не бъдат на много тънки резени. Рецептата е за 3 кг тиквички. След като ги нарязах, ги слагам в тава и поръсвам с сол и захар в равни количества. Ето така, тиквичките ги оставям да престоят поне 2 часа. Целта е да се отдели повечето сок, за да могат после да останат хрупкави и да не се разводнят. Много е специфична тази рецепта. Ще видите след 2 часа колко много течност се е отделила в тавата. Тази туршия прави обедно време, като сложа тиквичките с захарта и солта, лягам да си почина и продължавам. Видяхте колко течност има след 2 часа, но това не е всичко. На този етап тиквичката трябва да се остави още 2 часа в гевгира да се доотцети. Може и повече, не е проблем, но да не е по-малко. И едва тогава продължаваме с приготвянето на туршията. Тиквичките вече престояха, отдели се още малко сок и тогава трябва да ги залея с равни количества оцет и олио. Аз предпочитам ябълкови оцет за тази рецепта. Името на рецептата е 10 скелитки, така че 10 скелитки чесън. Сега ще нарежа на по-едри парченца, за да могат да се усещат после в туршията. Много копър, 2-3 връзки, все няма да е излишно. Нарязания копър заедно с чесъна, оцета и олиото слагам и хубаво обърквам тиквичките. Тук препоръката ми е да изчакате може би 5-10 минути да се мариноват, преди да ги разпределим в бурканите. Ако нямате време, слагайте ги веднага.
Вече сложих всички тиквички в бурканите и сега трябва да ги затворя. Това, което винаги ми е било най-неприятното, да завивам буркани. Но трябва да се свърши все от някого. И сега слагам попарени във вряла вода капачки. Това е задължително, за да може по-добре да се затворят бурканите. Не подценявайте този момент. След това, при рецептата за кисели краставички, които показах скоро, мнозина ме питаха как да ги направим в апартамент. Просто взимате по-дълбока тенджера, за да могат да се съберат бурканите. По-бавен е процеса и много интересни коментари имаше в видеото за стерилизираните краставички. Няколко потребители казаха, на балкона живея в апартамент, но на балкона слагам теникия с сирене, от сирене, слагам бурканите с един бързовар и правя стерилизацията. Ето това е хитринка, която не се бях сещал. Аз си купувам газова горелка и в нея стерилизирам. Но така или иначе, на котлона слагате буркани в по-голяма тенджера и тези буркани, които аз ползвам, са с вместимост 600 мл. Така покривам бурканите с вода и загрявам. Щом водата заври, 5 минути е стерилизацията. В оригиналната рецепта времето беше 10 минути, но за мен е много. Аз искам да са хрупкави. За 5 минути мисля, че е достатъчно време да се убият всички останали малки бактерии, не толкова малки. След като бурканите вече са готови, трябва да ги извадя и докато са топли ги обръщам с капачката надолу. Това правило е непроменено и винаги е валидно за всички видове консерви. Така подредените буркани оставям да изтинат. Виждате с 3 кг тиквички колко буркана направих. Остава само да обърнем бурканите и да ги приберем и да дегустираме нашата уникална туршия от тиквички 10 скелитки. И тиквичката. Вероятно чухте. По-хрупкава от краставичка, защото я стерилизирам само 5 минути. Това е тиквичката с много аромат, киселка, приятно осолена. Захарта не се усеща, въпреки че изглежда много. И точно за това е хрупкава, приятели, защото когато искате хрупкави зеленчуци, ако има захар, те помагат това да се случи. Ако е само със сол, нещата стават различни. Затова царската туршия е толкова вкусна. В нея има винаги захар и сол. Така че видяхте как се прави една нетрадиционна туршия от тиквички 10 скелетки. Както казваме, пълно мазе, сита зима. А тиквичката в момента я има в изобилие. Аз съм много впечатлен от продукцията, която в моята градина дадоха 4 корена. Радвам се, че споделих тази рецепта, с която може да запълним килера за зимата и да се надяваме да не е много студена. С настроение ви желая всичко добро и се абонирайте за канала, защото има още много интересни зимнини, които трябва да правим, за да може да ни е вкусно. Довиждане!